Ай, вот. Опа. Ела тук, дъче. Ела тук, моментче. Нямам нищо. Какво лягаш, бе? Ай. Пипонкио. Ела тук. Нема да лягаш. Млад тушка му ври кръвта. Дъфо, нема да лягаш. Не. О, има подсещане. Какво бе, детски гъс? Бяга тук. Шмотко! Шмотко! Бяга тук. Всеки си намери по нещо. Измъкна това, бе. Става тромба как ме дразни. Все едно сме на мач в Русия. Ски. На 100 твоя. Коя? Така ли? Ага. Ей, мърлюто. Ей, мърлюк. Ела тук. Дъв. Дъв. Ела тук. Ела тук. Не, ще стане бой за това. За клечката, не. Ей, плашив.